Според данните на Националния статистически институт, апартаментите в Русе за година са поскъпнали с над 16%. Марин Гюрчев, който е в бранша с недвижими имоти от години, смята, че става въпрос за временно явление. След краха на КТБ и намаляване на ликвения процент на банките, имаше едно увеличение на цените на имотите в Русе, но сега определено може да се каже, че върви към забавяне. Спрямо доходите, още веднъж казвам, цената и на старото, и на новото твърде скочиха нагоре и вижда вече едно забавяне на растежа. А бих казал, че ще стане и понижение в близко бъдеще. Старите жилища поскъпват по-бързо в сравнение с новото строителство, но тук се наблюдава тенденцията продавачите да искат повече пари, отколкото реално струва имотът. Няма как да искаш такива цени като за ново строителство, да предлагаш нещо старо, извехтяло, където и общите части са в много занемарено състояние. В кварталите повечето строителство е панелно, те там една гарсонера се знае, че е около 22-25 хиляди евро. Нали, зависи от пак от състоянието, от етажа. Докато един двустаен панелен апартамент някъде около 30-35. До 35 вече идва така, трябва да пари отново с повече вложения в него. Според брокерите, жилища търсят най-вече млади семейства, между 30 и 35 години, които досега са живели на квартира. Те теглят кредит, за да не плащат наем и да имат собствен семеен дом.